сега смятам да ви кажа няколко думи не за обяснение, а за да се разберем помежду си. Според мене, човечеството се дели на две. От едната страна са децата, а от другата страна са възрастните. При това деление годините нямат никакво значение. Истинските деца знаят до края на живота си, че са деца. И даже когато пораснат, скрито си пеят детски песнички, ако им падне играят на народна топка или прескочи кобила и така нататък. Само, че се срамуват от другата част на човечеството, които не са деца и ни наричат мили. Имах баба, която напълно ми уйдисваше на всичко, като дете. Тя беше от нашата партия и умря като дете на 90 години. А сега пак за обясненията. Смятам, че ние децата разбираме някои работи по-добре от възрастните. Те биха си спестили много сили, за да ни обяснат живота и то погрешно. Все пак, за да не ни се карат, ще кажа, че има разлика в детството на баба ми, да речем, и на мен. Тя, например, помнеше добре и турското робство, и Линденското въстание, и бягството от Македония през Балканската война. Аз помня други неща. Идването на германските войски у нас, нахлуването им в Сърбия и Гърция, глада, партизаните, офицерите, фронта и така нататък. Но странно нещо. Въпреки тая разлика, аз и до ден днешен мога да разкажа съвсем точно детството на баба ми. Тя е от село Горни Порой. И за коня, и за прашният път с бежанците по него, и за единствената торба царевично брашно, и за умрелите от холера, и за гръцката кавалерия, която върви по петите им. И все едно, че там съм била и аз, и това се е случило с мене, макар че никой нищо не ми е обяснявал. Затова бих искала, като гледате филмите, не да разберете, а да почувствате детството на другите като свое. Тъй като да почувстваш нещо, значи да го разбереш. Ако това сме постигнали, повече няма какво и да мечтаем. В края на краищата няма да пишем класно върху серията, а просто да си починем между игрите. Защото неизживяното детство е непоправим пропуск в човешката личност. И така, да не забравяме детството си, че сме деца, най-добрата част на човечеството, нали?